Здравейте и добре дошли в Aroma Face Yoga, каналът за здраве и красота. Днес ще си говорим за светлината, или по-точно за LED светлината, или още по-точно за LED маската. Преди няколко години много известни личности полудяха по тази LED маска. Кейти Пери, Джесика Алба, Кортни Ким Кардашиан, Виктория Бекъм и много други. И така социалните мрежи се напълниха със снимки на мацки с LED маски. Честно казано, аз както винаги подходих скептично, но след стабилно ровене и търсене на информация се оказа, че са направени много подробни проучвания относно това как и защо LED светлината действа положително на нашата кожа и нещата не са просто теоретични, а научно доказани. Сега ще се опитам да ви обясня по лесен начин горе-долу за какво става въпрос. LED светлината използва видимият спектър на светлината. Това е онази част от електромагнитния спектър, която може да се възприеме от човешкото око. Различните цветове имат различна дължина на вълната и по този начин въздействат на различни кожни проблеми. Направени са най-много изследвания за синята и червената светлина, затова и аз ще обърна внимание само на тях. Синята светлина е с по-къса дължина на вълната, което означава, че не навлиза толкова дълбоко в кожата. Тоест, тя действа на състояние на кожата, които са на повърхността, както е акнето. Затова и синята светлина е много подходяща при акне. Тя убива бактериите и намалява възпаленията. След това имаме червената светлина, която е с по-дълга дължина на вълната, съответно достига до по-дълбоките слоеве на кожата, където се намират колагена, хиалуроновата киселина и фибробластите. Така че този цвят светлина има положително анти-ейдж действие. Червената светлина прави нещо, което се нарича фотобиомодулация, което стимулира фибробластите да произвеждат колаген. Не загрява кожата, не наранява кожата, просто я стимулира. Какви обаче са противопоказанията и какво не трябва да правите, ако искате да използвате LED маска? Не използвайте маската, ако преди това сте нанесли на лицето нещо, което ви прави чувствителни към слънчева светлина. Ако, например, използвате етерични масла, не нанасяйте тези, които са фоточувствителни. Най-често това са цитрусите. Също така, ако в момента използвате силни лекарства против акне, най-често те съдържат голямо количество витамин А, който ви прави чувствителен към светлина. Интересното тук е, че изгаряния и рани не са противопоказания. Всъщност LED светлината ще облекчи тези състояния и ще помогне за по-бързото възстановяване на кожата. Тук аз имам две LED маски. Едната е пластмасова, която е доста тежка. Забелязала съм, че предимно тя се предлага на българския пазар. А другата е ето тази гумена маска. Тя е значително по-лека и според мен по-удобна. При всички положения, когато си правите терапия с LED маската, е хубаво да сте в легнало положение и задължително с затворени очи, защото трябва да пазите очите. Въпреки че има отворчета за очите, не ви препоръчвам да си я слагате и да си вършите някакви други ежедневни неща. По-добре е да отделите едни 10 минути, в които да си легнете и да релаксирате. Пишете ми в коментар, ако имате някакви въпроси, свързани с LED маската. Също така, харесайте това видео, ако ви е било полезно и се абонирайте за канала ни, за да получавате винаги нова и готина информация, свързана с грижата за кожата. Чао!